Срещали ли сте се с потомци на цивилизацията на маите? Ако току-що отговорихте да, значи ме излъгахте, защото маите са безследно изчезнали и никой не знае точно защо. А те дори не са единствените с подобна съдба. Преди векове маите са обитавали целия полуостров Юкатан и въпреки че езикът им все още се говори в части от Мексико и Централна Америка, цивилизацията им изчезва преди появата на европейските заселници, а причината остава загадка. Същото се случва и с жителите на Ангкор, днешна Камбоджа. Това са едни от най-известните руини в света и представляват огромен религиозен комплекс, който заема площ по-голяма от тази на Ню Йорк. Впечатляващи мащаби има и най-големият подземен град в света – Деринкою в днешна Турция. Смята се, че той е достигнал своя апогей някъде между 500-та година и 1000-та година преди Христа. Градът имал възможност да побере 20 000 жители. А какво се е случило с тях, никой не знае със сигурност. Повече за тези изчезнали цивилизации прочетете в статията ни в Арт Портал.